идва и при нас. Количество само звънка на прозореца. искате? Подаръци? Ами, хайде тогава да го извикаме, ама с силните гощета, имате ли?
ли? Нищо не чух. Я кажа закуснахте ли? Я как си кажа тогава. Добър ден, деца! Добре. Аз ви обичам много. Ела, дядо Коледа, заповядай при нас. Къде са тези дете да ми помогнат и помогнат? Много се знаем, те ще ни помогна. Ела, дядо Коледа, заповядай, сигурно сме сгорено тълкия път. Коледа, седни. Ами, айдете докато се почиваш, децата ще ти поздравят с едно конце.
здраве, щастие, късмет носят всеки му навред. Добър вечер, домакини! Ние ви носим блага вест. Светопразник е настанал, Бог родил се днес. Събрахме се отбор момци, коледари. Де рано нанихме, де високо викнем, де песен запеем. Да
А сега стопанката на нашия детски дом ще дари коледарите и ще пожелая на всеки по нещо. Добре сте ми дошли, коледари, да бъде така, както казахте, през цялата година. На вас пожелавам много здраве, много доброта в сърцата, много обич, любов и топлина в семейството. Нека да се умеем да запазим магията на коледната нощ през цялата година, за да бъдем по-добри, да се обичаме повече и да имаме силата да сътворяваме по едно малко чудо всеки ден. Една усмивка, едно добро дело, един топъл жест. Нека всички да бъдем живи и здрави, както казаха коледарите. На добър ви път, коледари! А сега и аз всички деца да чуя. Бяха ли добри през цялата година? Я пак? Дядо Коледа, има ли подаръци за всяко дете? Видях, че всички сте се подготвили много добре. Разбрах, че сте слушали през цялата година. Като минавам по коридорите, видях, че сте направили много хубави рисунки, скелетни човечета и разни други играчки. И затова аз заедно с моите джуджета съм ви приготвил за всички подаръци. Пожелавам да посрещнете новата година ви желая много здраве, щастие. Последния се, дядо Коледа, предлагам да започнеш с най-малките слънчеца в нашата детска градина. Това са децата от първа група. Първо на тях да раздадеш подаръците.